Не, рез. Че им с какво да го удара? Ако му сложа кърсов елемент, ще тръгне ли към мене? Най-вероятно. Няма. Сега ще го ми зарекнал, колко ти е... Ми нещо от някои неща крифат по 180к да не го убия. Говори за стара, за Constellation, Бога, не за бос. Да, знам. Да играя матч. Ще довършиш ли тук, има още някакво битки за първо. Ето ти един бой. Йонга, нимай да не влезеш в война. Мисля, че трябва да почне да ги спамва след Big Bang. След Cosmic Smash, братле, ето е сега. Ето. Кастъл. Сега трябва да слезна. Ето идват. Аз сващам тази до мене. Тя си не следи. Айде, вкарваме ли? Айде, вкарваме. 2, 1, Аз си вкарах моята. И аз вкарах Еми моята. ето, трябва да стане сега. Мяра дефи, алга му пише са. ние го Да. направихме. Ниара. Че влезнах без да искам в някаква дупка. А не, той ме вкара автоматично вътре. Това на работа. Остана. Това е. Да, не ми даде, че ме. И защото Чай. бос още не е умрял, Не братле. ме ми Компас. каза, когато го правихме. Добре, даде ме. Ме ще ми го даде по-рано. Защото си някакъв дефектен. Чакай тук. Защото е преценил, че може би ще умреш и затова и чам да го дам. А?